Здравейте, пича, аз съм Кабомбега и днес, както виждате, съм с едно ново приложение, наречено Chest Stuff, което е свързано с играта Clash Royale. То не представлява нищо друго, т.е. мене не знам защо, обаче ме кефи да отварям честове. Така както виждате, тези, които са в черно-бяло, картите още ги нямам. Тези, които са вече отцветени, ги имам. Както виждате, имам лава хаундовицата на първи левел и инферно драгоновицата на втори левел с 3 от 4. Лава хаундовицата с 1 от 2. Всичките ми карти са с... чакат да ги апгрейдна. Сега ще ви представя това приложение. Единственият чест, който не иска пари, е Silver честа. Този, който тези искат пари, отдолу ги пише. Колкото по-висока арена са, толкова по-скъпи стават. Ето, тези искат. Сега мога да си купя Super Magical Chest. Не мога да си купя това. Сега ще отворим един Super Magical Chest. Само да се нагледа това. Да се надяваме да ни се падне още една лава хаундовица. Вау, много пари дава. Веднага ми се падне епик. Вау. МХ. Barbarians. The Baby Dragon. И тъпо. Да, като цяло това е приложението. Ще отваряме Golden честове. Какво е специалното тук на Golden Chest? Сега ще ви разкажа. От него ми се паднаха толкова много инферно драгонове, че даже лава хаундовицата ми се падна от него. Просто толкова много се кефех. Тук не е баш за кефене, ама както и да е. И той е як чест. Така че все так хора. Ограда, кнайтовица и един от тримата мускитари. Minions, Barbarians. Стига да е. И както виждате отгоре пише 20 левел, знам, че в Royale го няма. Но все пак. 3 Magical Chest, тук пише нещо. Падна ни се Giant Skeleton. Хора, това пековица. Ще отворим един Magical Chest, защото отдолу пише Free. Goblin Barrel, Balloon, Giantovица, Spear Гоблиновица, Фарболица. Това си го измислих. Вау, много пари. Но ще събирам за Legendary Chest. Така както всъщност няма да събирам за Legendary Chest, ще събирам за 5-та арена. Така както виждате пише отгоре арена 4. И отдолу пише Click here to enter arena 5 for 8000 gold. Което означава, че ще ми трябва 8000 голда. В момента аз имам 5192. Отгоре опише. Така, сега Golden честовица. И 20 левел съм. 21 ден. Мускитаровица. Ще отворим един краун. То краун е просто егати якия. Винаги просто ви се пада епик от него. Винаги.
Възможно е даже много често да ви се падне втори епик. Майко! 3 епика! Рер. Това е как познах. Мога да си купя един Legendary Chest, но когато са на по-горна арена. Защото много искам да имам грейвярдовицата. Archers и Skeletons. Gold, Knight, Barbarian Hut, Bomb Tower. О, 7000 имаме, много малко ни трябва, само 1000. Той хора, с другия епизод май ще продължаваме с събирането за Арена 5. Само да отворим този голям чест. Или... Не, ще направим още по-малко, повече. По-така видео. По-дълго. Archers, Tombstone, Barbarians и Rocket. Да, ето така, Minions, Barbarian Hut, Barbarians и Goblin Hut. Тук трябва да сме просто много бързи. Tesla, Fireball, Бомбарище и Tombstone. Аре. И имаме вече пари за... Знаете кое? Ето, както виждате, вече пише 10 000 голд. Аз откъде ще ги намеря, брат? Мале, това струва много. Мале, и това струва много. Фай! Майко мила. Сега Мортър. Аре, стига, няма ли ми се падне Мортъровица? Мортър. Уизърд. Не. Стига да е. Аре, Мортър. Искам Мортър. Та хора, до тук ще приключвам с видеото. О, зап! Та до тук ще приключвам с видеото. Абонирайте се, дайте проживяване за този клип и айде, чао. Знам, че беше много тъп. Отваряме само честове, но айде, чао хора.